подготовките, благодарение на организаторът, се оди перфектно, айде да се изразам така. Моделките моментално се обликуват и ги чекаме да излизат на сцена за официално да я пробваме самата ревия за вечер. Вистински шоу. Мислям дека ќе покажеме едно одлично шоу. Много работевме на оваа колекција. Заклучно со оваа колекција прославуваме 10 години, јубилејна колекција. Како круна на целото работење на нашиот генерален менеджер Елена Пандева. Да не откриваме многу во старт, меѓутоа фустаните се баш во тек со сите светски трендови, авангардна доста присутно кадифе, луксузни материјали, доработки рачни, сето тоа мислам дека на сцена ќе изгледа одлично, а и во реален живот верувам дека ќе се допадне на клиентите. Продажбата вечерва ќе има шоурум, каде што ќе бидат презентирани сите наши модели, заедно со сите други дизајнери. Се радуваме дека некако стапнавме на европската сцена и покрај тоа што и претходно сме имале такви искуства, меѓутоа ова е веќе малку повисоко ниво во секој случај. Много добре. Разбира се, когато има голям екип от професионалисти, тогава нещата няма как да не станат. И разбира се, когато дизайнерите, които посещават това модно събитие, знаят какво да правят. За първа година и много се радвам, защото това е първата година, която е така по-богата на чуждестранни представители, защото до момента ние сме презентирали представителства, те, които са в България, и най-вече аз се радвам, че е някой, който ни е близка съседка до нас, защото все пак балканските държави смятам, че трябва да обменят опит. Значението на София Fashion Week е, че това е най-големия моден ивент в България. Като организация, като презентация, защото ние на вечер презентираме по 12 марки, работим с над 60 модела от агенция Визаж, подкрепят ни гримьорите на МАК, фризьорите на Кристиянов Рома. И това събитие доказва, че за момента по мащабност и по организация е най-доброто, защото базата на хотел Маринела ни позволява да разгърнем нашия потенциал с всяко поредно издание и успяваме да бъдем и в помощ на дизайнерите, чисто от търговска гледна точка, да могат да продават своите модели. Благодаря много. И аз благодаря. Моje големо задоволство, повторно сработуваме и со овој пат сме сега на Fashion Week во Софија. Елена Лука ќе биде дел од Fashion Week во Софија и да бидам искрена, не заради тоа што е македонска и не заради тоа што е наша, моделите се навистина фантастични и едве чекам и другите да ги видат, поради тоа што се изнаглеа доста колекции, навистина дел од нив ми се допадна, сите повеќето од нив, да не зборувам општо, повеќето од нив ми се допадна, но Елена Лука е нешто сосема друго, така што едва и чекам и другите да имаат можност да го видат тоа. Гледах с интерес колекцията на Елена Лука и ми направиха впечатление три неща. Първо, много свежи послание за любов, за развлечение, но заедно с това и за динамичен начин на живот. Второто, което много ми допадна, това е умелата комбинация на силуети, обеми, материи, т.е. не се следват еднообразните традиции, а се постига един хубав ритъм, естетически ритъм,
между познатото и новото. И третото, което може би най-силно така пролича, това е посланието за модерна, самоуверена, атрактивна жена, която има право на всичко, което й се полага. А какво й се полага? Да бъде обичана, да може да работи това, което иска, да е удовлетворена. И основната мисия на жената коя е? Да радва, да създава и да бъде... Тук мога да припомня една интересна българска сентенция за красотата на света Бог жената дал. Казвам много накратко, колекцията на Елена Лука, която знам този бранд вече 10 години съществува, показа една чудесна концепция за женственост, за динамичност и заедно с всичко това за едно напомнене, че не сме 1998, не сме 2008, а сме 2018 година и то есента и зимата. Аз имах честта и удоволствието 5 сезона да бъда главният пиар менеджер на събитието и мога да кажа категорично, че това е най-мащабното модно събитие в България. През годините то засили качеството, селекцията на участниците. Много се радвам, че това участие придобива все повече международен характер. Норвегия, Великобритания, Македония, Черна гора, Индонезия, Русия, Украйна и така нататък. Не мога да изборя всички страни. Така че, мисля, че през годините и през сезоните София Fashion Week се утвърди като една европейска седмица на модата. Първо, това е стимул за модната индустрия, за модния бизнес. Това са контакти. Тук идват байери, обменят се идеи, възлагат се поръчки, сключват се договори. Първо. Второ, всички тези дизайнери, те имат потребност да покажат своите неща. Залата е прекрасна. Това формира една нова култура. Комуникационна, публична, рекламна култура. Без това не може да има развитие. И другото, хубавото е, че публиката, медиите, обществото имат един чудесен пример за това как модата може да бъде изкуство и как изкуството също се превръща в мода. Тоест, много са положителните страни. И аз благодаря, искам специално да поздравя вашите читатели, вашите зрители. Аз съм преподавал на редица студенти от Македония по мода. Мария Кертакова, Ванчо Кертаков, мога да изброя много имена, които са участвали в мои събития и трябва да кажа категорично, че това са едни много талантливи, много перспективни млади хора. Така че моите адмирации и на вас най-добри пожелания. Изключително съм изненадана, много приятно. Беше толкова свежо, толкова различно, толкова приятно, че надявам се на другото издание на София Fashion Week да ги видим отново. Ами всичките. Не мога да избера. Как да избера? Искам да й пожелая да бъде все толкова креативна, прекрасна, щастлива и да има изключително много почитатели и клиенти. За мен беше удоволствие. Аз съм много приятно изненадан, защото бях само чувал за това, че Елена Лука е топ дизайнер от Македония, но това, което видях тази вечер, беше надмина моите очаквания и самия факт, че залата беше пълна и имаше много хора, които ми казаха, че освен Елена Лука, което съм длъжен да кажа, и Нина Нождал, и другите колеги дизайнери показаха наистина своите най-нови колекции, получи се много хубаво шоу.
Ами той не е завършил, ние имаме и утре вечер, когато завършваме с нашата пета вечер на София Fashion Week. Към момента интересът е огромен и смея да твърдя, че имаме повече хора, отколкото очаквахме към момента. Смея да твърдя, че се превърнахме в емблема на модната линия в България и сме наистина платформа и място, което ако не участваш, значи те няма. Нали? Малко като с Google, ако мога да направя това сравнение. Ако те няма в Google, значи не съществуваш. Ако не си на София Fashion Week, значи не участваш, не си в топа в момента. Да, мене ми е особена чест и задоволство, што е веќе повеќе време соработуваме со модната куќа Елена Лука. И како еден од водечи бренд во Македонија и у регионот. И секогаш сме задоволни со соработката со Елена Лука. Дали се работи за избор за убавина, каде што нашите представнички се облечени во моделите на Елена Лука, или за еден ваков евент како што е Fashion Week-от, како Fashion Week Софија, каде што сме денеска и каде што имавме ревија пред еден саат, што беше изуzetно успешно, како што е моја мисла. Со самото тоа што Елена Лука беше оставена за последно шоу на вечерта, самите они дадоа важност на колекцијата и на брендот. Со тоа се издвои дека беше еден од најдобар бренд денеска што се појави на сцената на София Fashion Week. Реакциите беа многу позитивни. Значи, буквално немаше еден што кого разговара после тоа и да имаше некоја негативна реакција. Изуzetно позитивни реакции и позитивни критики. София Fashion Week у секој случај е најголемиот моден евент у регионов. Кога викам регионот, значи ете Балкан, нека биде регионот. Затоа што имаат одлична организација, имаат 5 вечери со 7-8 реви, 9 денеска имавме 8, ако не се лажам. Елена Лука беше 8. И многу дизајнери од нивни домашни дизајнери бугарски, од оваа година прва стартаме со интернационална вечер и јас сум соработник нивни. Исто така за следното издание на Spring Summer, пролет-лето, исто така ќе имаме соработка со дизајнери од други држави. Веќе имам најава од многу познати дизајнери од Мексико и од други држави, се уште е у припрема тоа. Така да овој Fashion Week едноставно самата сцена, самиот пристап спрема ивентот и хотел Маринела, каде што они се партнер на настанот, со нивните, значи хотелот, со сцената, со салата во која се одржува, многу голема посетеност, како што видовме тука картите се продаваат, значи никој не бара гратиси. И веќе денеска е четврта вечер, секоја вечер сите карти беа продадени до последно, сите места беа исполнети, кои што видовме. Едноставно има сериозен пристап, луѓето го сакаат модата. Еве сега тука моментално сме на шоурум, каде што после секој дизајнер после ревијата има шанси да изврши и продажба, ако на некој му се допало некој модел, односно вечерасната ревија. Така да, во секој случај би го извел како најголем настан ивент од тој ранг на Балканот, во регионот. Аз съм изключително впечатлена, защото аз всъщност втора година правим покана към Елена Лука и съм много щастлива, че този път тя се отзова. Ние много отдавна следиме нейното творчество. И смятам, че тази година, тази вечер, наистина всички дизайнери бяха на много високо ниво, но не случайно искахме да закриеме с вас, защото смятаме, че вие бяхте черешката на тортата. Значението е, че ние искаме да покажем на света българските дизайнери и на второ място много искаме да направим един мост между световните дизайнери, балканските дизайнери, които да се събират на този форум, защото все пак трябва София Fashion Week да бъде част от Милано, Париж и да бъдем наистина нещо общо. Всяка година все по-добре, колкото и нескромно да звучи. Започнахме от 3 дена, а вече сме 5.
по простата причина, че има изключително много желаящи, а пък за да може все пак вечерите да не са толкова дълги, затова преценихме да го направим 5 дена. Аз си пожелавам да бъде винаги толкова креативна, да оставя винаги тази трайна следа от себе си, защото каквото и да си говориме, тя когато стъпи с нейната колекция на сцената, просто се побиват тръпки и наистина виждаш, че човекът се е трудил много и е направил нещо страхотно. И пожелавам наистина да има още 10 пъти по 10 и се радвам, ако може пак отново да бъде наш гост. Това още не държи адреналин очигледно, ама ето како што рече и самиот организатор на настанот, бевме црешката на шлагот, покажавме на светска модна ревија, покажавме дека сме рамо до рамо со сите светски дизајнери и мислам дека тоа го види цела публика. Спојот меѓу старото и новото. Сплет на сето тоа што Елена Лука го работела во текот на сите овие 10 години. Покажавме на женствена колекција, сензуална. Жената секогаш била инспирација за Елена Лука и за нејзините.